Здравейте хора, добре дошли в каналът на Светът на Елиза. И аз ще участвам. И днес ще пробваме с буквата С. Squid Game бисквитки. Днес сме на почивка в Аланио. Как пише името? Забравих го, но дано е така. В Турция сме. Тя се намира в Алания. Сега се намираме в Алания, исках да кажа. Аз искам звездичката. Добре. Нека просто започваме. Аре, ще отваряш ли? Не, давай ти. Хубава упаковка, но може би ще по бисквитките. Ние един... Да, точно така. Елиза е шипила едната. Да, само едната. Ама те не са 4 бут. Защо? И, значи тя е шипила тази и от крайната. Опа, и от крайната. И накрая къде те. Но те това са бисквитки, аз си мислих, че са такива. Значи 100 бисквити сме си чупили. Лежеро. Това... Аз си хора мислих, че ще е от истинските такива. Това са бисквити. Аз си мислих, че са такива близалки. Да ги ръчкаме. Това е много тъп. Вкусни ли са? Гордо. Да. 3 не заслужаваха. Да. И това бяха просто бисквити. Вижте как са ги таковали на кутията. Аз си мислих, че са такива не бисквити наистина. Айме. И вярно струваха 30 лева. Ужас. Купихме ги, мама ги купи заради това чудовище. Тя само ревеше за тях, заради тези бисквити, които имат вкус, нямат вкус, имат вкус на нещо като соленка, не знам, солено и сладко. И е много гадно. Добре, просто аз мога да ви кажа чао в това видео. И не си ги купувайте. На който му харесват да си ги купуват. Така че, бай!